базовия лагер, в израстването на всеки от нас, а гимназията реално изгражда този лагер. Поздрав към всички 12-класници се отправи вокална група Кристални гласчета към частно основно училище образователни технологии. Посланията на песните дават тази посока, която е нужна на всеки от нас, за да бъде щастлив. Чуйте ги! Yeah.
Благодарствено писмо до директора на частна профилирана гимназия образователни технологии от родителите на Божидар Цветанов Добрев, випуск 2018 година. Уважаеми господин Йорданов, с настоящото писмо бихме искали да изразим най-искрената си благодарност, уважение и възхищение към вас и учителския колектив на частна профилирана гимназия образователни технологии. Благодарим ви за професионализма, емоционалната подкрепа и търпение. Благодарим ви и за положеното от вас и от преподавателския състав старание да откриете силните страни в детето ни и в атмосфера на спокойствие и позитивизъм, с целодайност да го насърчите да се развива. Във времена, които трудно бихме определили като духовен разцвет, вие и вашите колеги успяхте да запалите в него интерес към знанието, прилежност, инициативност, отговорност, самоувереност, загриженост и съпричастие към проблемите на другите, опознаване на историята и красотата на родината. Като родители сме щастливи, че съдбата ни срещна с вас и изключителният ви учителски колектив. Пожелаваме ви здраве, дълголетие и бъдещи признания за вашата работа. На добър час! Послания към вас, скъпи ученици от 12-ти клас, ще отправят ученици от другите класове. Скъпи учители, съученици и гости, днес вие, панадесетокласниците, за последен път прекрачвате прага на нашето училище. Вече сте зрелостници и завършвате общия си път. Преминахте през него, както всички, всеки преди вас, като се надяваме и вярваме, че един ден ще го направим и ние. Преминахме през път, усеян с тревоги и страхове, сблъскахте се с проблеми и трудности, имахте своите успехи, малки и големи. Те са признания за всичките положителни усилия, както и пример за нас, които вървим по вашите стъпки. Вие оставихте след себе си ярка следа със своята индивидуалност и характер. Показахте ни, че един образован и търсещ човек винаги се умява да постигне целите си с упорит труд и добрина. Със сигурност си спомняте деня, в който пременени, развълнувани и любопитни сте прекрачили прага на нашето училище. Първата среща с учителите, първите приятели тук, цялата пъстра въртележка на училищния живот са били за вас и страх, и удоволствие. Израстването през тези 5 години ви помага да се почувствате готови да поемете посока. И ето, че този миг настъпва. Последен звънец, последен час. Вие откликате, за да покорите нови върхове и ние сме сигурни, че ще успеете. Бъдете упорити и търпеливи в начинанията, които започвате, и вдъхновяващи за хората около вас. Научихте ни, че няма невъзможни неща, стига да го желая достатъчно силно. Няма не мога, има не искам. На вечерята на завършването ви, ние учениците от частна профилирана гимназия образователни технологии, ви желаем да постигнете мечтите си, да виждате доброто и красотата около себе си и да ги създавате. Понякога това е изключително трудно. Сивата половина на света е подвластна на също толкова сиви, скучни и ограничени хора. Светът може да бъде цветен, различен и усмихнат и заради вашето присъствие в него. Ценете това, което притежавате – младост, сила, свобода. Отстоявайте с воля и дух себе си и своето щастие. От сърце ви благодарим, че имахте удоволствието да бъдем заедно през тази година. Вие сте нашия пример, нека един ден да се гордеем с вас. Преди да ви пожелаем на добър час, подаряваме едно стихотворение на Виктор Юго. Желая ти да имаш приятели, изключително лоши и непоследователни, но да има поне един, на когото да се довериш, без да се съмняваш. И понеже в живота е така, желая ти да имаш неприятели. Нито много, нито малко. Точно по средата. За да можеш понякога да поставиш под съмнение собствената си увереност. И нека между тях да има поне един, който да е справедлив, за да не се чувстваш достатъчно сигурен. Желая ти да си полезен, дори незаменим. И в лоши моменти, когато не остава нищо друго, тази твоя полезност да е достатъчна, за да се задържиш прав. Желая ти също така да бъдеш толерантен, не с тези, които рядко грешат. Това е лесно. А с онези, които грешат много и непоправими. И използвайки тази толерантност, да бъдеш пример за другите. Желая ти да не съзряваш бързо и когато вече си съзрял, да не искаш да се подмладяваш. И бидейки вече стар, да не се посвещаваш на безнадъжността. Защото всяка възраст има своята радост и своята болка. И трябва да ги оставим да строят между нас. На добър час!